Дамянов фотоста. Ей. Може? Аз правя клип. Клип ли правиш, бе? Да. Ай, бягай тук, бе! Предавам се. Сики джем! Сики ме! Сики джем! Ай, бягай! И сега, ами господа на микрофона е Самуил Сасана. Заджа. Заджа? Да. Вика, снимай, брат. Браво, Евале! накрая. А виж като ме снима такова, тук, би ли отишъл да вдигнеш? Би ли си направил Евале? Нямам късмо. Вей, фана ме мързела много. Нали? Искам да легна. И да умра. Гошо, много си наведен. Ето го Old Firehand. Ето го и Винето. Моля те, подръж да се оправя формата. Свободна форма. Не можеш да Снимаме. Гошо пали масура. Ще го въртим. Гошо, искам да се загаща, ма яко. Така добре ли съм? Oh yeah, goddamn motherfucker. Снимай, ще дефилирам. Като английски лоб. Бе, как ме пече слънцето в гърбината, човек? Много масивна. Говори се, не? Аз имам в джоба си. А гръщи, той май има дрънка нещо. Аз тямам. Лесника ручка, малеле, стара колелянка. Малеле. Ника, снимай се. Снимам. Снимай. С една ръка, човек. Добре, айде снимам направо мишените. По кое целиш? Кошар. С една ръка, ако е бута. Браво! Не, човек ли? Дай. Ау! Но я не държавам право. Му майката. Да не си берете! Какъв тантел. Това го сня, нали? Да. Я да видим. God damn motherfuckers. Много подкипам. Чакай, това аз продължавам. Продължаваш ли? Аз много съм подкипих се. Рачков. Гриша, пусти ли ми? Ей, така ще трена. Добре. Давай. Искаме така да се... Давай. Майка мъжичка. Снимай сега и така ще тренам. Къде си, ме? От кефилята как отпилих? Много. Маничката. Гриша, чакай, аз ще гледам през това, че през зубките ще разточвам. Чакай. Да стрелям? Не. Чакай.
Čekaj, skudo sam. Aj. A? Стрелял ли? Не. Ще като Видял подбутне си чест малко на да майка му да е бе. Къде е тази тъпа? А, чакай се, аз ще кажа. Да.